Специфичното на понтика, освен това, е, че едно от малкото такива звена, които комбинира кардиохирургия и инвазивна кардиология, т.е. не само инвазивна кардиология. Кардиохирургията в понтика разполага с всички възможности, в смисъл от техническа гледна точка, а също и от гледна точка професионална, специалисти, да извършва всички операции, сърдечни операции, които са най-модерни и съответно належащи. Това е клапно протезиране, аортокоронарен байпас, пластика на клапните лезии, пластика на лява камера, съдови интервенции. В болницата се имплантират биологични и механични протези. Оперират се едни от най-сложните състояния в сърдечната хирургия, дисекации на аортата, с цялата им сложност, включително с имплантация на мозъчните съдове в дъгата на аортата, с реконструкции на дъгата на аортата, което е висш пилотаж в кардиохирургията. Присъствате на сърдечна операция при 71 годишна жена, която е с дългогодишен тежък митрален порок. Бе извършено протезиране на митралната клапа с биологична клапна протеза и 2 аортокоронарни байпаса, които се наложиха да бъдат направени поради придружаващо заболяване и исхемична болест на сърцето. Населението в Бургас и региона може да разчита на всички, абсолютно всички сърдечни хирургични интервенции, които се правят рутинно в страната в големите кардиохирургични центрове.